Духовната школа на Всемирното бяло братство е основана през 1897 година от учителя Бейнса Дуно, известен още като Петър Константинов Дънов от България. Учителят Дуно е учил, че качествата смирение, послушание, честност, доброта, интелигентност и благородство са най-важните в духовната практика. Той обяснявал, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко – в камъните, растенията, водата, въздуха, животните и светлината. Следвайки принципа ахимса или ненасилие, учителя Дуно практикувал и проповядвал вегетарианско хранене. Днес ви представяме свещеното учение на Всемирното бяло братство с отказ от беседата на учителя Дуно, озаглавена Виделината. Един ден и пред вас ще се открие един велик свят, в който Виделината съществува. Тази виделина иде отвътре, а не отвън. Съвременните окултисти казват, че който има тази виделина, той има магнетизъм. Такъв човек е мек, отстъпчив, у него има любов и той скоро прощава. Христос казва: няма нищо скрито в човека. Някои казват, че аз съм вичел някакви мистерии. За онези, които имат очи, няма никаква мистерия. Моята кесия имам една ябълкова семка. Ето я. Тя е мистерията. Посейте я. След 10 години ще видите нейните цветове, плодове и тогава ще разберете тази мистерия. Който говори истината, той говори тихо, спокойно и иска казаното от него да се провери. И аз искам да проверявате всички неща. Истината се движи с голяма бързина и нейните крака са дълги. Когато някой казва: моите крака са дълги, аз казвам: щастлив си, но бих желал краката на твоята душа, на твоето сърце, също да са дълги, за да носиш тази виделина. Виделината е един от основните елементи за отгледването на добри синове и дъщери. Онези, които са изгубили смисъла на живота, нека да посрещат всяка сутрин изгрева на слънцето. Наблюдавайте изгрева на слънцето в продължение на един месец и вижте тогава какво ще почувствате. На пролет, когато цветята никнат, дърветата цъфтят, наблюдавайте ги и проверявайте резултата. В това ще намерите смисъла на живота. Аз чета книги и се питам винаги: има ли писателят виделина? След прочита на всяка книга, аз мога да ви опиша какъв е нейният автор. Каква глава има, какво е лицето му, какви са ръцете му, какво мисли и прочее. Някои искат да знаят кой и какъв съм аз. Аз съм това, което ви говоря. Според мене, аз трябва да дам някому излишъка от моите знания, от моя живот, защото той не е мой. Тази виделина, която иде отвътре, трябва да я препратя навън. Всички вие сте виделина. От 2000 години християните четат този стих и не могат да го разберат. Питате: какво нещо е виделина? Когато влезе тя във вашата душа, лицето ви ще бъде красиво, очите блестящи. От ръцете ви ще излиза една приятна топлина. Ще изпущате хубава миризма. Бог се проявява в скромността на живота, а не в гордостта. Ако вие сте долина и имате добра почва, Бог ще насади във вас най-добрите семена. Като изкажете една дума или напишете нещо, в него трябва да има прекрасна миризма. Според схващанията на тази виделина, всички хора са цветове. Що е един учител, проповедник, земеделец, баща, майка, брат или сестра? Те са велики божествени цветя. Разбрали ли сте какъв цвят има майката? Като влезете в живота на виделината, ще разберете какъв цвят е майката. По-прекрасни цветове от майка, от баща,
от братя, от сестри, от ближни в света няма. Имате ли тези цветове вътре в себе си? Кой до сега не е изпъждал виделината 10 пъти от себе си? От сега нататък трябва да градим, да градим. И ако искате да подигнете българския народ, трябва да градите. България се нуждае от сол и от виделина, която възраства нещата. И затова учените хора трябва да мислят върху това. Без сол и без виделина няма България. Българският народ има един корен долу в земята и един клон в божествения свят. Този народ трябва да роди плодове на клона си горе. Само така може да се охарактеризира един народ или една душа. Душите наистина са индивидуални, но са едновременно и колективни. Колективността е закон на хармонията. Виделината можем да чувстваме с душата си, с сърцето си, с волята си. Любовта е хармония. Ако отидете в Америка, ще видите, че в училищата, освен наука, децата учат и съответни за тях занаяти. Там всеки работи, всеки сам си изкарва прехраната и счита за унижение да очаква подаяния. Там уважават всеки момък или мома, които работят. Бих желал в България всеки да се стреми към труд. Като казва, вие сте виделина, Христос разбира хората на бъдещето. Когато Господ създаде света, с Неговите звезди, луна, слънце, Той каза, това е за бъдещите хора. Някой ми казва, кажи ми какъв е миналият ми живот. Той е написан на тебе. Не прави друг път това, което не искаш и на тебе да правят. Той сам си е майка и баща. За мене това нещо има две теории. Едни казват, че майките предавали своите качества на децата си. Други, че детето съществува в невидимия свят като разумно същество и си избира подходяща майка, подходяща среда и ще влияе на майка си, като й внушава добри мисли. Бременната майка може да определи какъв ще бъде нейният син, според това какви мисли я вълнуват. Вие, мъже и жени, които сте тука, сте виделина. Ако решите да водите добър, благороден живот, вие ще имате тази виделина. Тя ще бъде с вас. Тази виделина е разумна. И всички стари мистици, които имат тази виделина, виждат необятен свят, пълен с най-хубавите цветове, с които се пълни тяхната душа. Когато сте разположени, имате тази виделина. Само че не можете да я задържите за дълго. Някой път си мислите, че аз добре проповядвам, но казвате, кой знае каква цел има? Целта ми е да изпълня волята Божия. Не съм от онези, които лъжат. До сега никого не съм лъгал, нито са ме излъгали. С нищо друго не може да ме подкупите, а само с добро, истина, любов и мъдрост. Ако искате да служите на Бога, само тогава Бог ще слезе от своето величие и ще ви направи добри хора и велики духове. Аз ви проповядвам за живия Господ, за Господа на 20 век, който събаря затвори, пуща затворниците и носи хармония, ред и порядък, радост и веселие. Той носи такива блага, за които хората не са помисляли. Ще превърне тази земя в райска градина и вие, българите, ще живеете в нея. Всички ще бъдете живи. Пак ще ви срещна и ще видите дали е вярно това, което ви говоря, или не. Желал бих всички българи и българки да бъдат велики. Велики в добродетел, велики в любов, велики в правда, велики в мъдрост. Велики в онази божествена истина на виделината, за която аз ви говоря. Разсъждавайте за виделината. Тя е с вас. Опитайте я. Бъдете самостоятелни. Влезте като пчелите във всеки цвят, за да си съберете медец. Това е искал да каже Христос с думите «Вие сте виделина» и «Град, поставен на планина, не може да се укрие». Като влезете в този град, ще разберете смисъла на вашия земен живот.
Вие си въобразявате какъв ще бъде бъдещия ви живот. Той е вътре във вас и зависи от сегашния ви живот. Същото е и с всяка буба, която има в себе си всички елементи, необходими за превръщане на пеперуда. Няма да се мине дълго време и вие ще бъдете като тази пеперуда. Сега вие вървите по земята в права линия и се питате има ли друг живот. Из вашите крилца, вашият ум и вашето сърце на виделината ще кацнете на най-хубавото божествено дърво – дървото на живота. И ще разберете смисъла и ще бъдете радостни и весели. For more details, please visit Power and Life, the world of the Master Bainsa Duno at powerandlife.com. За нас бе удоволствие, че се присъединихте днес за предаването и свещените беседи на Всемирното бяло братство. Виделината. Част 2 от 2. Слова на мъдростта. Моля, останете с Supreme Master Television. Нека Божественият дух ви напътства винаги. It was a pleasure to have you with us today. For from the sacred text of the Universal White Brotherhood, the Light, Part 2 of 2, on Words of Wisdom. Please stay tuned to Supreme Master Television. May the Spirit of the Divine guide you always.